Айде успех! Айде на тебе! Така, клас сеньор 40+, каква тишина настана, бате. Мерси много! Мерси! През 10 секунди стартирате, внимавайте, нарежете се! 6-4, аде, нарежете се! Дай за тебе! Карате покрай лентата на обратно. Стартирате и после покрай лентата на обратно. Малко е сложно, но ще гледате предния. Стига да и той да не обърка. Така. Опа! Ами технически май. Технически. Значи тук след старта имате обратен и карате обратно покрай лентата, нали така? Пачо! Да, има съдия, той ще ви насочва, правите обратен завой. Пачарос! Долу, С мен е гума. и после минавате покрай С мен е лентата гума. обратно. Не съм минавал през теб. Така, Калян Тоте, Павичка Рейсинг, Радослав Стоянов, екстремет групи, номер 6-4, след него е 31, Христо Михов, Hard Riders, след него е 250, Габриел Григорас от Румъния. Ето го. Ти първото състезание в този клас, давай газа! Да. След него 817, Борисов Коцев, тук е, после 7-9 и той е тук, добре, 9-2-9, окей, добре. После ще ги видим. Старта е в 32. Да, през теб. Айде. Има ли батерия? Интернет има ли? Има, добре. Така. Около 30 секунди до старта на сеньор 40+. Уникална планина. Времето е с нас. Перфектно облачно. Няма да ви е жега. Поръчали сме, но само да не забави, да. Така, внимание! Готови сме за старта. Сеньори 40+. Шести кръг от BG Enduro шампионата. Домакините от Hard Riders са се постарали за перфектната организация. Така стартирахме. След него 6-4 Радослав Стоянов, Extreme Enduro крупник. След него 31 Христо Михов, Hard Riders. Гостите от Румъния, 250 Габриел Григорас. После за 17, господин Коцев, Hard Riders. След него 7-9, Павел Иванов, Картачите. След него 2-9-2. Светослав Христов, Аз съм след теб, нали? След теб съм. Сигурно да. И 34 и 30. 8-5-1, 8-3-7-8. Добре. 5-1 на старта, Марио Заров, Hard Riders. Айде, Марио! След него 8-3, Лъчезар Вунчев, Enduro Extreme Ботевград. На старта 7-8, Мирослав Дмитров, Extreme Enduro Крупи.
862. Ivo Georgiev, Bulldog Rockets. Ей, някакъв е фешън. Фешън. След него е 305. 305 Данил Костадинов, Хантер Труплевен. После е 765. Максим Иванов, 389, хайде. 339. 339 къде е? На старта 389, Костадин Христов, Motor Racing Ритни го Team. карбуратора, ритни го заседнал му по плавъка. Или камък, ако има нещо заседнал му по плавъка 139, просто. Валентин Минков, Алма да Масцена. 239, Баго, оправи се! Смилен. Айде бе! Запали го това мотора. Къв чат бях аз, бе? Thank you, brother. Опа, Ренди! Къде, къде? Оп, сори. Сори, брат. Опа. Я! Давай. Давай. Йо! Давай. Тук ли сме? Тук ли сме? Фак! Щупих се да самята. Да видя надолу. Май не.
Я. Окей. И така остават още 62 км, така че игра в центъра. Така. Бил майката. Ма за къде бързаш? Питай ма. Чупи ли? Да. Нищо. Така ето. Върни се, смени. Май. Върни се, защо не стига. Как да се върна? Знаеш какво? Премести оклюва напред. Максимално напред. Браво, бе. Браво на мене! Фак! Само няма да псуваш. Добре. Обещавам, аз съм си виновен. Това ето. То освен друг. Така е. Освен ти и аз друг няма. Така е. Ако искаш пишила мен, ама това няма ти. Така е, прав си. Фак. Да, карай, кефим се. Май. Сега ще видя какво мога да направя. Да караш цял ден на газ. Ама не, защото ми е първо и викам сега ще дам газ и Отзад, против мотор. и се изчупих да падам. Сега с полека ще карам. Полека карай, успех, безаварийно и приятно. Това е то. Оп. Така. Сега остава да сменим и ръчката и сме готови. Красенски пружинка нямам, брат, на спирачката, бе, предната. Аз се чудя защо падам така. То какво било? Тя каква била работа? Давай газ, брат.